Здравейте хора! Това е едно клипче, в което ще покажа как рисувам. И нека да започнем. Мисля да нарисувам с химикалка една глава на човек. Обаче се чудя още кой човек, ама почвам да рисувам нещо. Ако между другото химикалката почнем да напише, ще положа с... аз имам много химикалки. Окей, ще продължа с друга химикалка. Това тук не го гледайте, това тук разписах химикалката. Да видя дали пише, пише. Нещо за малко стара пише, така че... Тук ми е било още косата. Так химикалка почне да спива. Става. Добре, сега ще пробвам злата. Да се надявам тя да пише. Тя съвсем не пише. Добре, ще продължа с червена химикалка. Или не. Окей, няма да продължавам с червена химикалка. Така. Ще продължа с червена химикалка. Не, това става грозно, но... За малко да не му е... Да не му е кръгло лицето. Така става. Как можах? Вау. Добре, ще приемаме, че това му е шапката. Това ще бъде шапка вече, няма да бъде коса. Да. Това ще е шапката, но повече на фъстъка, но... аз... Леле. Още малко става 5 минути. Рисувах му шапката, която трябваше да бъде коса, но е шапка. Така.
Той искам да го направя съвършено, но го правя с химикалка и да това. И заради камерата, която е много скапана, ще го видите и по-гадно и изобщо. И защото химикалката спира да пише и да бъде да. Аз малко гледам от себе си, но... ще има голям нос. Е така. Е така се да направя. Така, тук има вежди. Да не забравя миглите. Името му го стана нищо, ама... И на мен не ми харесва как рисувам с химикалка. Как може такова нещо да направя? Ако беше смолив. Окей. Ако това клипче събере 10 лайка, ще направя още едно клипче, където ви казвам пак как рисувам аз. И тогава ще бъде смолив, а не с гадна скапана химикалка, която прекъсва. Добре, вижте, просто изума косата, а моя шапка, да кажем. Ако ви е харесало видеото, лайк. Ако не ви е харесало, винаги може да го дизлайкнете. Аз бях Тодор Стоянов и ще се видим следващия път. Между другото, днес ми е рожден ден, 8 юни, обаче това клип ще бъде качено не знам кога.
няколко дни след това. Затова все пак може да лайкнете малко повече по случая рождения ми ден. Или да имам... Да. Ако искате още клипове, се абонирайте. Камбанката естествено, защото YouTube е най-бъговото нещо. И това. Виждане.